Масаж, мануална терапия. Сигурно сте слушали тези думи. Аз съм доктор Провокатор и днес с нашата приятелка и партньорка Елена ще ви покажем въздействието на масажа върху болките в ставите и поддържането на ставното здраве. Елена е масажист, терапевт с 15 годишен опит, с усвоени различни стилове и награди. Накратко, Елена. Здравейте, казвам се Елена. Аз съм масажен терапевт с повече от 15 години опит. Учила съм в различни школи, както украински, руски, европейски, също така в и азиатски школи. Аз участвам в световни шампионати масажни. Притежавам награди, такива шампионати, както в Сърбия, Румъния, Гърция, Италия и още много европейски държави.